Ако имаш куче и искаш да спечелиш билет за шоу на говорещи с кучета Сизър Милан, включи се в конкурса за Energy куче. Качи снимка на твоето куче във Facebook групата Аз обичам моето куче и всяка седмица един от всички участвали ще печели твоен билет за шоуто на говорещи с кучета. This is Cesar Milan and you're listening to Radio Energy. See you soon. Здравейте, аз съм Влади Графова и съм щастлив заедно с Колата ли се? Да. Ти добре дошла. Айде, влиза. Къде ще ходим? На мола? Как си на тебе? Аз нали тебе съм те поздравила вече. Лили, къде ходиш ти на кафе? Откъде не знам къде. Аз съм ходила 2 пъти тук на кафе само в центъра. На това бар, където ма разбрах, че май навсякъде се пуши. Важно е да се пуши. Почти навсякъде. Където искам. Ние ходим на Мартини, на мола. Нищо не ми говори. Мартини, знаеш ли? Центъра там пред Шадравана. Да мога да отидем на кафето там. Ми, ако искате на Мартини. Където искам. Мартин, много. За мен е все едно. Каквото му е на сърцето. Видин, булевард Панония 46. Механа мерак. Механа за мерак. Ти сама ли си? Сама. Много пътка. Това е толкова яко. Националната за земята и хората